И сега вече че ме в аукцион. Много ми се искаше да запиша само две части, а не така три от едната територия и три от другата. Нали са аукцион едната. Но нещо имам някакъв проблем, ако ми дава, че за да качвам клипове над 15 минути, иска удостоверение с телефона ми, не приема номера. Трябва да проверя да видя наистина какво става. Така, че са наистината. Сега, първо тия неща, по-точно неща, адамантите, орето, първо да проверим в аукцион колко са. 597 голд. Гледайте сега. Значи първо аз ги чупа. Така, около 600 голд бяха. Сега ще провериме после тия паударите колко са. Има и друга опция. Да правим Меркюриал адамантите, който също е скъп. Сега ще проверим. И камъни дава, които естествено и тях ще ги продадеме. Те не са много скъпи, но все пак така. Сега спомняте си, оретата бяха около 600 голд. Ето вижте, вече 1000. 350 двойно общо взето. Сега тия ще ги сложа и смятаме. 1350. Канориумите са 2600. 4000. Ето само тук вече изпреварваме новите територии. Така, 4100, 4500, 4500, около 6800. Сега ще продадем и камъните. Те няма да са много скъпи. Виждате как една стара територия дава доста повече голд. Около 7000 голд. Грубо сметнато. Ето вижте, Кнорио морето веднага се продаде. Ми така, благодаря ви. Съжалявам, че така доста части този експеримент. Значи скоро ще направя едно клипче как мога да правите голд от geocrafting, конкретно правенето на един маунт. Така, благодаря ви, хубава вечер и ако играете, приятна игра.